Здравейте! Който не е ял току-що откъснат от градината домат, значи не е ял домат. За радост, доматите са много лесни за отглеждане зеленчуци и за още по-голяма радост са много лесни зеленчуци за отглеждане от семена. Днес ще ви разкажа как да отгледате вкусни домати от семената до реколтата. А сега да се захващаме за работа. Направете расът за домати, като посеете семена от любимия ви сорт в домашни условия около 6 седмици преди обичайната последна слана във вашия регион. Ще ви трябва разсадна форма с по-малки гнезда или други малки съдове, в които ще покълнат семената и фин торфен субстрат без добавка на торове. Торфеният субстрат за разсади на лактофол е екологична смес от фин торф и кокосови влакна, подходяща за засяване на семена и при отглеждане на млади растения. Фината му структура не наранява кълновете и крехката коренова система и спомага за правилното развитие на растенията от най-ранна фаза. Напълнете разсадната форма с субстрата и леко го намокрете, за да слегне. Не използвайте градинска почва на този етап, защото може да е по-тежка, трудно оцелива и би могла да съдържа вредители, които да попречат на правилното покълване и развитие на младите растения. С пръст или с молив направете по две дупки във всяко гнездо с около половин сантиметър дълбочина. Двете дупки увеличават шансовете поне едно семенце в гнездо да покълне. Изсипете малко семена в дуанта си и започнете внимателно да поставяте по едно семенце във всяка дупка. Разпръснете допълнителен субстрат, за да запълните дупките и да покриете семената. Притиснете внимателно почвата, за да се избегнат въздушните джобове. Полейте на бавна струя всяко гнездо, за да може семената да влязат в пълноценен контакт с субстрата. Поставете тавата на топло място с температура около 20-23 градуса. На този етап светлината не е задължителна. Покрийте тавата с домакинско фолио или с фолио за отглеждане на ранни зеленчуци. То подпомага и ускорява растежа на културите чрез създаване на благоприятен микроклимат за покълване на семената и за растеж на млади посеви. Проверявайте тавата ежедневно, за да се грижите субстрата да е влажен, но не наводнен. Щом се покажат кълновете, преместете тавата на светло място и премахнете фолиото, за да позволите на въздуха да циркулира. В противен случай може да се развие муха или болести. Когато разсадът достигне около 5 см височина, е време да премахнете по-слабите кълнове. Оставете най-силния кълн във всяко гнездо и внимателно отрежете останалите на нивото на почвата. Щом кълновете развият втора двойка същински листа, е време да започнете да подхранвате разсада ежеседмично с гранулиран торф за домати. Той осигурява балансирано хранене, богата и продължителна реколта и отличен вкус. След около месец от посяването на семената, внимателно извадете един корен заедно с почвата около него. Ако корените започват да изпълват гнездото, значи е време за пресаждане. Осигурете по-големи индивидуални саксийки или други контейнери и сипете на дъното 2-3 см субстрат. В средата внимателно сложете младия расът и допълнете саксията с почва. За разлика от повечето растения, доматеното стебло търпи по-дълбоко засаждане. Дори може да се каже, че е препоръчително, тъй като по продължение на заровеното стебло ще поникнат допълнителни корени, което ще заздрави растението. Полейте саксията и поставете разсадите отново на светло и топло място за още няколко седмици. След отминаване опасността на последните пролетни слани във вашия регион, е време да преместите разсада от домати на постоянното му място в градината. Ако разсадът е по-висок, отново можете да закопаете долната част на стеблото му. Това допълнително ще заздрави растението. След като засадите разсада, полейте обилно и добавете подпора. Колци, клетка за домати, цветарска стълбичка или друго, в зависимост от сорта, който отглеждате. За по-едроплодните сортове ще ви е необходима по-стабилна опора, докато за чери сортовете можете да използвате и по-лека опора. Дръжте под ръка градинското фолио за ранни зеленчуци, което сте използвали при направата на расът в случай на непредвидени късни слани. Поддържайте добра влажност, без да заблатявате и подхранвайте редовно растенията. След 2 месеца ще се радвате на обилна и вкусна реколта. Това беше всичко от мен за днес. Довиждане и до следващия път!